Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с коледното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Честито Рождество Христово! В края на годината е време за равносметки и награди. Затова днес ще ви покажем кои са спортните герои за отиващата си година. Започваме с 59-то издание на церемонията Спортист на България за 2016 година. Председателят на Български олимпийски комитет Стефка Костадинова лично връчи приза за спортист номер 1 на България на Мирела Демирева. Родната лекоатлетка заслужи почетната статуетка след двата си големи успеха през 2016 година, а именно сребърни медали в скока на височина от Олимпийските игри в Рио де Жанейро и от Европейското първенство в Амстердам. Изключително съм развълнувана. Моментът се оказа много специален, особено след като Стефка връчи наградата. Притесних се, развълнувах се, щастлива съм, че всички мои любими хора днес бях тук. Следващата голяма цел пред Демирева е световното първенство по лека атлетика в Лондон. И разбира се, амбициозната ни състезателка си пожелава този път да достигне заветните за нея 2 метра. Това е лято, със сигурност искам да скоча 2 метра. Знам, че го искам, знам, че го и мога. И наистина би било чудесно, ако съм най-добрата в сектора. На второ място в престижната класация остана бронзовата медалистка от Рио, буркинята Елица Янкова, която си пожела една златна 2017 година. Буркинята на шампионите. Само златни медали. Тройката затвори носителят на световната купа по сноуборд в паралелните дисциплини Радослав Янков. А колко труден е пътят за успеха, ето отговора. Определено не е лесно, понякога когато спечелиш, понякога когато в момента, когато си на върха, когато се обърнеш назад, се струва, че е било лесно, но реално не е така. Топ 10 допълниха Ивет Лаова, Григор Димитров, Кобрат Пулев, Боян Петров, Станимира Петрова, Александър Везенков и Цветана Пиронкова. Номер 1 за 2016 при спортистите с увреждания на България стана Рожди Рожди, а за спортен талант бе избран джудистът Ивайло Иванов. Ансамбълът по художествена гимнастика взе приза за отбор на годината. Ина Ананиева пък получи наградата за най-добър треньор. Мога да кажа, че беше много тежка година за нас. За никого не е било тайна през какво преминахме през последните месеци преди Олимпиадата, но наистина един щастлив край за целия отбор, за мене, за целия екип и изобщо за цялата художествена гимнастика. В анкетата своя вод дадоха 154 журналисти от общо 51 електронни и печатни медии. По същото време пък в реновирания спортен символ на морската ни столица, юнашкия салон, за първи път се проведе и церемонията по награждаването за спортист на Варна за 2016 година. Ето и кои получиха признанието на варненските спортни журналисти. Владимир Вълев е спортист номер 1 на Варна за 2016 година. Той стана световен шампион за професионалисти в кикбокса стил К1, като на ринга в Москва победи Руснак за пояса. Кметът на морската столица Иван Портних награди питбула на пишна церемония в символа на спорта във Варна, юнашкия салон. На следващата сесия Вълев ще бъде предложен от кмета за почетен гражданин на града. От 5 години Вълев не е побеждаван на професионалния ринг, затова и бе единодушно предпочетен от варненските спортни журналисти. Мога да кажа, че това е един от оценен успех, който постигнах и наистина вие журналистите го признахте, което е добре, че се обръща внимание на бойни спорти. Забелязах, че има много други колеги от различни бойни спорти, които бяха в класацията, което е много радостно за мен. Това ли е върхът в кариерата? Мога да кажа да. От тук нагоре? От тук нагоре няма на къде. От тук нагоре с тренерска дейност да видим дали постигнат моите последователи същите успехи. Посвети пояса на малкия. Да, той е за него. Още преди да тръгна казах, че ако го спечеля, това ще е неговата награда за нова година и за рождения му ден. И се радвам, че успех да му го подаря наистина. Беше казал, че ти трябва време да прецениш дали се отказваш от състезателна дейност. От последното интервю, което правихме с тебе, мина доста време, така че има ли решение? Да ви кажа честно, още не знам, не съм сигурен в интерес на истината. Отвътре какво ти идва да направиш? Вътре? Вътре ми идва да се бие. Значи може да кажем, че нещата 60 на 40 да продължиш. Може и така да го кажем, да. А можем ли да кажем, че има тотална хегемония в последно време въобще в бойните спортове, защото в десятката шестима състезатели, занимаващи се с бойни спортове, попаднат? Това е много... Варна говоря, за Варна. Това е много хубаво наистина, защото бойните спортове се налагат и получават своето признание. Защото наистина имаме шампиони и това са спортове, в които ние се развиваме и получаваме наистина успех. Смяташ ли, че подобно признание сте получавали в по-назад в годините? Или сега, може би, е върха? Ами, признание получих също така 2013 година, когато също направиха спортист на годината. Но сега забелязах, че има и много други състезатели в бойни спорти, което е работа. Кога се очаква да защитаваш титлата си?
ако я защитавам, ще е до година. Ще е до година. Не мога да кажа кога, евентуално чакам предложения. И ако ме устройват по-скоро финансовата част, бих участвал, защото сега мога да кажа, че ако не бяха приятели и треньори да им помогнат, нямаш да мога да се подготвя, може би дори и на 50%. Казваш другата година, също време казваш, че не си решил дали ще продължиш да се състезаваш, но оставаш се вратичи, което означава, че успоредно в тренировската дейност ти сега продължаваш да тренираш здраво. Да, определено. И накрая едно пожелание, предстоят Коледни и новогодишни празници. Пожелавам на всички да изкарат чудно празниците и новата година да им поднесе много повече щастие и късмет, любов и много истински хора около тях. Вече съвместно с спортиста на годината, как се чувстваш с него? Изключително добре се чувствам. Много съм щастлив, че спечелихме доверието на всички спортни журналисти. Влади беше определен за спортист на годината. Аз мисля, че напълно заслужено. Искам в ефир да благодаря и на колегата ми Добромир Иванов, който съвместно с него подготвихме Влади. И по този начин Влади показа нашия труд наяве. На няколко пъти повтори, че Варна продължава да бъде столица на бойните спортове. Продължава ли да? Варна винаги ще бъде столица на бойните спортове. Каквото и да става, знаеме, че тук последните 20 години всички световни шампиони в кикбокса са от Варна. Ще използвам ли вълната питбола като световен шампион да привлечем по-млади хора в залата? Естествено, но освен само като име, той трябва да го покаже и като качество. Така и едно пожелание, Коледни новогодишни празници. Пожелавам весели новогодишни празници на всички, на всички варненски спортисти, успехи през 2017 година и да се видим отново тук до година и се поздравим с новия спортист на България. Ето имената на неговите подгласници. Александър Николов, плуване, Черно море, треньор Никола Петров. Александра Тончева, ММА спортен клуб Десант с наставник Никола Доброджански. Богдан Шумаров, кикбокс от спортен клуб Боил с треньор Красимир Кирилов. Иване Илиева, карате от клуб Джет също с треньор Красимир Кирилов. Владимир Урумов, вдигане на тежести от клуб Черноморе с треньор Живко Николов. Мариела Николова, ветърхоство от Черноморе Бриз с наставник Даниел Николов. Милен Маринов, муайтай, спортен клуб Тим с треньор Красимир Димов. Николай Гочев, офроуд Крейзи Фокс, европейски шампион. Пламена Димова, кикбокс от спортния клуб Боил, Красимир Кирилов, треньор. Доволна съм, разбира се, благодаря за тази награда. Това се оценява, това много ме радва. Доволна съм, да. Имах много матчове, бокс, кикбокс, върнах се в кикбокса успешно и то. Европейската титла е моя. След това направих още един боксов матч тук в София, това беше моя мечта. Сега на 30 декември е другия ми боксов матч отново в София. Там ще се раздам на Макс. Силна година. Какво очакваме от 2017? Значи първо целта е европейската титла по бокс, след това световната титла по кикбокс и всичко друго е добре дошло. Завърна се и в България? Да, категорично се завърнах в България, в Германия ми харесва, но тук е моето място. Вече си мечта, бих казал така, една желана мома във Варна. Ами да, и това е промяна в моя живот, личния ми живот, сама съм в момента. Каква е рецепта за успеха на Пламена Димова? Постоянство. Ей, това е. Проведете това с любов и нещата се получават. И едно пожелание за Коледните и новогодишни празници. Пожелавам на всички да са най-вече здрави, щастливи, да прекарат много хубаво време с семейството си и една успешна година на всички желая. Това е една най-успешните ми години. Голям успех за мен. Първо състезание на мъже международно. Взех го без проблем. Предстои ми мач за европейска титула на 27 януари. И наистина голям шанс за мен и не мисля да го изпускам. Какво да очакваме от теб през 2017? През 2017 ми предстоят много важни състезания. Очакват ме световни игри в Полша, които се провеждат един път на 4 години, световно първенство в Бразилия. И обещавам да се раздам на Макс и да донеса още много титли на град Варна. На кого искаш да благодариш? Виждам тук, че е треньора, освен на него. Разбира се, на целия екип на спортен клуб Боил. Имам и друг тренер, който се занимава изключително много с мен, Делян Слава се казва, на всички момчета от залата, които ме партнират. Искам да благодаря на Община Варна за номинацията и признанието, на всички журналисти и на всички приятели и хора, които ме подкрепят. И за финал предстоят Коледни и новогодишни празници, едно пожелание на зрителите на телевизия Черно море. Да са живи и здрави, много се обичат и весело изкарване на празниците. Продължаваме с най-успешният тренер Краси Кирилов. Честито, супер успешна година!
Да, супер успешна е. Тая година се радвам на успехите на състезателите на спортен клуб Буил. Имаме европейски шампиони, вице-европейски пред младите таланти, младите юношите. Така че тая година мисля, че е една от най-успешните за спортен клуб Буил. Какво се крие за всичко това? Труд, много труд, упоритост? Ами първо се крие дисциплина, второ страшно много труд под в залата и сплотен колектив. Това е разковничето на успеха. Какво да очакваме от Буил през 2017? През 2017 почваме с 27 януари. Богдан Шумаров ще играе за европейска титла за професионалисти, което е много такъв престижен матч в Португалия, в много такава обстановка. Очаквам от него да победи и оттам нататък почват вече другите прояви. Държавни, до година имаме световни първенства за мъже и жени, европейски първенства за кадети. Вие сте максималисти, пак реално какво да очакваме от вас? Много медали, повече хора в залата, повече млади попълнени? Да се надявам, че всичко на куп. И много хора в залата, и много шампиони. Всичко на куп. Каква е рецепта за успех на Краси Кирилов? Постоянство. Труд. Много постоянство, много труд, много лишение естествено. И искам да благодаря още веднъж първо на община Варна за оказаното доверие, на спортните журналисти за признанието, което получаваме и най-вече на всички състезатели и привърженици на спортния клуб Буил. И едно пожелание за коледните и новогодишни празници. Да бъдат живи и здрави, да се починат хубаво, да възстановят и до година да почнем с нови сили. Два отбора бяха определени за победители в индивидуалните спортове. Шампионите за мъже по тенис от Черноморе Елит и клуба по бойни спортове Десант, който завоива десетки златни, сребърни и бронзови медали на различни турнири на българската, балканската, европейската и световната сцена. Отбор номер 1 на годината в отборните спортове е хандбалния Локомотив, който тази година спечели купата на България, записа 2 победи в европейските клубни турнири и има 10 успеха след първите 10 кръга на шампионата. Наградата «Спортен дух» за спортист с увреждане бе присъдена Денислав Коджабашев, който достигна четвъртфиналите на параолимпийските игри в Рио-де-Жанейро в дисциплината тенис на маса. Кина Монео пък градна приза за ветеран на годината заради десетките и медали през 2016 година в лекоатлетическите дисциплини, в които се изявява. Наградата «Младо дарване» бе връчена на 15-годишния европейски шампион по вдигане на тежести Христо Христов, станал европейски първенец с подобрени рекорди. Така бяха отличени още Божидар Златанов, спортна гимнастика от клуб Черноморски юнак, Теодор Христов, кикбокс от спортния клуб Буил, Калина Маринова, ветроходство от Черноморе Бриз, Манел Петров, лека атлетика от спортния клуб Евър, треньори Цонка Господинова и Крум Крумов, Силвия Георгиева, лека атлетика също от Евър, Калина Николаева, плуване от Черноморе с треньор Антон Гилеревски, Симона Стоименова, карате Кьокушин и чигеки с треньор Емил Костов, Богомил Костов, същия вид спорт, Венелин Венков и Борислава Нанкова, спортни танци Кристал с треньор Диана Филипова, Виляна Димитрова и Тодор Славов от Як клуб, капитан Георги Георгиев, ветроходство с треньор Йордан Каминкова и Йоана Николова, художествена гимнастика от Чар ДКС, с личен наставник Филипа Филипова. Господин Портник, изпаждаме една изключително успешна 2016 година. Предполагам се доволни от спортните успехи и това, което се донесе спортистите на Варна. Безусловно е така. Видя се и на церемонията по награждаването, колко сериозни постижения имаме през тази година, за което съм благодарен и на спортистите, и на треньорите, на спортните деятели. Искрено им благодаря за това, че прославяха Варна и на олимпийски, и на световни, и на европейски, и на национални, републикански първенства. И ни дадоха много-много поводи да се чувстваме горди. От сърце им желая една наистина здрава и още по-успешна 2017 година. Разбира се, общината ще остане един верен и коректен партньор, активен партньор. И съм сигурен, че с общи усилия, с модернизирането и на базата, с отделянето на повече средства и за масовия спорт, и за подготовката на състезателите ни, за важните състезания, ще можем да се поздравим с много повече успехи през следващата година. Но открехнете още малко завесите. Къде ще бъде акцентирано спорта през 2017 във Варна? В момента правим последните разчети, но една от основните ни амбиции е така, както направихме за най-малките варненци 230 детски площадки в обхвата на целия град. По подобен начин да направим
да създадем условия с комбинирани спортни комплекси в отново обхвата на целия град, за да може младите хора да тренират, да се социализират, ако щете. И естествено, това е и основата за надграждането на успехите вече в професионалния спорт. Има ли шанс така в близките години, господин Портних, да се направи още една сериозна спортна зала за голям град като Варна? Защото така разбирам, че някои от клубовете включително ползват и залата на езиковата гимназия, нали, която също е в много добро състояние, но малко е несериозно голям град като Варна наистина да не разполага поне с две много сериозни зали. Знаете, че това е проблем, нали? Вече има и конкуренция Русе и Ботевград. Знаете, че залата беше в изключително тежко състояние и се радвам, че с много усилия, но успяхме да я обновим изцяло и сега вече имаме една наистина отговаряща на морската столица на България зала. А вчера всъщност в конкурса сграда на годината в категорията спортна инфраструктура бяхме отличени именно с ремонта на спортна зала. Безусловно, градът ни има нужда от допълнително такива съоръжения, спортни. Радвам се, че върви изграждането и на стадиона. Знаете, че това с години беше замряло като процес, но в момента можете сами да видите колко активно се работи там. Мислиме за многофункционални зали в няколко зони на града. Естествено, това е свързано и с осигуряване на финансиране, но смятам, че с оптимизация на бюджета на общината, с помощ от държавния бюджет, така която виждахме в последните години, включително и за ремонта на спортна зала, а и по линия на европейските проекти, това е абсолютно постижима и реализуема задача. Така и за финал едно пожелание за Коледа и новогодишен празник. Светли и спокойни празници на всички, здрава, щастлива и успешна 2017 година. Сега продължаваме и с най-интересното от награждаването на най-добрите състезатели на едно от водещите спортни сдружения у нас – Черноморе Варна, също за 2016 година. Спортист номер едно на сдружение спортни клубове Черноморе е щангистът Владимир Урумов. На европейското първенство в категория 62 кг той има трето място комплексно, второ място в изласкването, а на държавното първенство в категория до 69 кг е шампион. Негов личен треньор е Живко Томов. Призът шампионът получи от заместник мета Коста Базитов на церемония също в легендарния юнашки салон. Първо, честито, каква година изпращаш, изключително успешна. Моя се каже, че е успешна, така малко привествана с неприятни ситуации със здравето ми, непосредствено при състезанието, през самата година. Надявам се за следващата година да имам повече здраве и всичко да е нормално. Сега всичко наред ли е с теб? Не точно. Имам така леки травми, които малко ми пречат да тренирам пълноценно. Пак се пожелавам следващата година да съм по-здрав. До година какво ти предстои? Какви са целите? Предстои европейско първенство в Хърватия и за световно първенство няма да говоря, още е много далече. Не искам много да изпадам в подробности, какво очаквам. Пак казвам, пожелавам се здраве и се надявам, че ако съм здрав, да тренирам пълноценно, може би да се кача едно място по-нагоре, може и две. Не искам да изпадам в подробности. Това е което мога да кажа. Как се чувстваш за наградата, оценен? Благодарност към Сдружението Черноморе. Малко съм изненадан, приятно. Така, пожелавам на колегите повече здраве и по-успешна година. Интересно е, че номер едно обединени спортни клуба ЖСК Спартак също стана тежкоатлет Христо Христов. Отбор на годината е Черноморски юнак, спортна гимнастика в индивидуалните спортове и тенис клуб Черноморе Елит, отбор мъже, който е държавен шампион, като зае първо място в конкуренция с още 22 тима с главен треньор Огнян Илиев. Годината беше много добра за ССК Черноморе. Успяхме да извършим доста от инвестиционните си проекти. Отделно състезателите успяха да постигнат нови високи резултати. Започва нов олимпийски цикъл и се надяваме наистина с модернизираната база да можем да постигнем още по-големи и високи резултати от спорта. Дай Боже да се живи и здрави. Казахте и тук на церемонията, че е стабилизирано финансово сдружението вече. Абсолютно, сдружението е стабилизирано, позволяваме се да инвестираме дори в материална база. Надяваме се, че тази база и наблюдаваме как се е по-пълна с млади деца.
успяваме тези деца да спортуват буквално на режийни разходи, което е уникално за развитието на детско юношески спорт. Какви са очакванията ви за до година? Аз лично се надявам да имаме призово място в колективен спорт, задължително, и се надявам поне на извън тениса, се надявам на поне 2-3 републикански шампиона от нашето сдружение. И накрая, но не на последно място, ще завършим с още една церемония. Тази на обединените спортни клубове ЖСК Спартак Варна, които също наградиха своите призьори за последните 12 месеца отново в юнашкия салон на Варна. Христо Христов беше определен за спортист номер 1 за 2016 година на обединени спортни клубове ЖСК Спартак Варна на годишната церемония по връчването на наградите на най-добрите спортисти на сдружението. Европейски шампион за кадети с подобрени 2 европейски рекорда в вдигането на тежести, състезателят на спортен клуб Титан е безспорния номер 1 за тази година. Освен плакети и статуетка, Христо Христов и неговият личен треньор Живко Николов получиха парична награда от община Варна. Доста съм горд със своите успехи, радостен съм най-вече, че имам такъв треньор, такива родители, които са зад мен, които ми помагат със всичко. Ако просто не мога такова, ако нямах тази помощ от тях, нямаше да съм на това ниво. Тъй, че те са главната част от тези успехи. Все пак, като знам колко труд ми отне всичко да постигна това, съм доста горд със себе си. 2017-та, какви са ти целите? Целите са ми да стана най-вече световен шампион на световното в Тайланд. Ако е възможно, ако не, поне в тройката да вляза и само по-високи върхове да покорявам. Гледаш ли към Олимпийските игри? Естествено, че гледам. Те са ми цел. За отбор на 2016-та беше определен женският състав на спортен клуб по тенис на маса Комфорт Варна. Те спечелиха отборното държавно първенство през тази година. Техен главен треньор е Антон Радушев. Общо са 8 медалите. Тая година също започнахме успешно. Стартирахме и почти 90% може да се каже, ще бъдем пак шампиони на жените. Имаме един кръг, където, така да се каже, с головата разлика и да набие прекия противник, не може да мине с головата разлика, така че може да се каже 90% сме шампиони при жените. И се надявам и в другите възрастови групи да дублираме тези успехи, които имахме през изтеклата година. Радвам се също за мъжкия отбор, който е в А група, с тенденции да влизаме във висша лига. Но там вече ще помислим малко връзка с финансиране и други неща, които касаят участието на един мъжки отбор в висша лига и то в двата пола. Нещо много трудно за един клуб като нашия. Но да се надяваме, че може би ще се умеем да и там да направим добро представяне, класиране при мъжете. В традиционната церемония бяха наградени още 13 спортисти в различни видове спорт – хандбал, волейбол, класическа борба, свободна борба, конен спорт, ръгби, художествена гимнастика, шах, спортна стрелба, сумо и тенис на маса. Всички те получиха статуетки и плакети. Заместник-председателят на Обединени спортни клубове ЖСК Спартак Варна Иван Иванов направи обобщение на изминалата година за 14-те клуба в сдружението. Общо взето годината е успешна за нашите клубове и смятам, че от помощта, която оказва община Варна с финансово подпомагане и базата по места, която се отдава безвъзмездно на клубове, които имат високи спортни резултати, дава и плодовете, нали? И спорта има известен ръст. Може да се желая още, да кажем, в селекцията и подбора, там има слабости, детско-юношеския спорт. Това е основата, това е пирамидата на спорта и трябва да обърнем по-голямо внимание в сдружението и с нашите клубове да ги подпомогнем. И спортното училище, което е ковачница на олимпийци, проект олимпийци трябва да направим, тъй като Варна така се чувства, че изоставаме в големия спорт. Това ли са и целите за 2017 и за следващите години? Целите ще към клубовете са, това са предстоящите европейски първенства за кадети, за юноши, за младежи, за девойки, дето се казва, и евентуално европейските за мъже и жени.
Сред гостите на тази годишната церемония бяха заместник кмета на община Варна Коста Базитов, директорът на дирекция спорт Кристиян Димитров, председателят на Общинската комисия младежки дейности и спорт Мартин Байчев, кметът на район Одесос Георги Недев. Олимпийският шампион Ивайло Маринов също уважи церемонията, която се проведе в обновения юнашки салон. Това бе всичко в коледното издание на Time Out. От мен и целият екип ви пожелавам приятни минути в празничната вечер с програмата на телевизия Черно море.